Еуфория ви кани да откриете света на HHC вейповете и уникалното изживяване, което те предлагат. HHC или хексахидроканабинол е съединение, получено от коноп, което осигурява по-меко опиянение в сравнение с THC. Посредством процес, наречен изомеризация, CBD се превръща в HHC, който осигурява по-мек, но забележим ефект. Това го прави популярен избор за тези, които търсят по-фина промяна в състоянието на ума си. Преживяването, предлагано от HHC, е индивидуално и може да бъде персонализирано според вашите предпочитания и телесна химия. Обикновено опиянението трае няколко часа, което ви позволява да се насладите на продължително и контролирано опиянение. Когато експериментирате с изпарители HHC, се препоръчва да започнете с скромна доза. Еуфория поставя силен акцент върху безопасността и качеството, като гарантира, че пътуването ви в света на HHC е отговорно. Присъединете се към Еуфория, за да се ориентирате в нюансите на високите нива на HHC и да се впуснете в пътешествие с повишени преживявания. Не става дума само за достигане на нови висоти, а за приемане на полета и наслаждаване на всеки момент. Открийте какво може да предложи HHC и подобрете изживяването си при напушването с Еуфория. Открийте света на HHC вейповете с Еуфория и изпитайте уникално опиянение, което привлича вниманието. HHC или хексахидроканабинол е производно на конопа, което предлага по-меко усещане в сравнение с THC. Посредством процес, наречен изомеризация, CBD се превръща в HHC, създавайки съединение, което осигурява лек подем без силните ефекти на THC. Това го прави идеален избор за тези, които предпочитат по-приглушено опиянение, лека промяна в перспективата. Ефектите от HHC са както забележими, така и нюансирани, предлагайки лично и персонализирано преживяване. Обикновено опиянението продължава няколко часа, но интензивността му може да се влияе от фактори като дозировка и индивидуална химия на организма. Еуфория дава приоритет на безопасността и качеството, когато става въпрос за HHC вейповете. Те препоръчват да се започне с консервативна доза, за да се гарантира отговорно и приятно преживяване. Присъединете се към Еуфория по време на това пътешествие, докато те изследват завладяващите върхове на HHC. Не става въпрос само за достигане на нови висоти, а за наслада от цялото преживяване. Прегърнете полета и открийте възможностите, които HHC вейповете могат да предложат.